отидем при едно момиче на име Ивайла, което понякога го наричаме тъп въпрос, защото почти винаги преди да ни задаваше само тъпи въпроси ходят. Майка ти дава. Добре, да започваме. Режисьор мой. Дигни назад. Абе, ако нещо. Аз ще карам бавно, защото моят режисьор е безпредело, а това е негово коло, ходица. И... да, не забравих да ви кажа. Едно нещо, но ще го кажа, като пристигнем. А сега режисьорът ми, ако иска, ще спрете това. Говорим. Но аз бих решил да спрекне по, защото така ще мине по-бързо времето, което ни е ограничено. 15 минути съм казвал и в другите ми клипове. Ама, горе. Режисьор си решава. Режисьор си получава. Е, това баба Иванка ли? Да. Не. Иди долу. Не, горе. Баба Иванка. Привето. Върнахме се. Аз даже не знаех, че режисьорът ми е спирал. Добре. Сега мисля, режисьорът ми да попита да вземем таблета ми, с който го взимаме, с който снимаме.